Как се казваш? Георги. Анджи. А, не, това е тайна. Как те наричат гаджето ти? Анджи или Коте. Мила, моя. Сандра. Коя зодия си? Лъв. Скорпион. Коя кръвна група си? Не знам. Нулево отрицателно. Каква се виждаш след около 30 години? Готина маска. Мина около 50. Добър шофьор ли си? Още малко ми остава. Да. Само ми трябва хубавата кола. Къде мразиш да те пипат? Полицето. Зависи кой. Скандалджийка ли си? Не. Да. На кое животно се оприличаваш? На котка. На хамстерче. В какъв цвят се обличаш? В бял. Ми по принцип стеклано, но съм зелено. От какво изпитваш суеверен страх? Не мога да се сета конкретно. Гледам да не изпитвам страх. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Не. Да, вярвам. Кога го направи за първи път? На 16. Скоро. И как беше? Не. Добре. Не много добре. За или против брака си? Против. За брак. Коя част от тялото си най-често използваш? Краката. Ръцете. А, не, не, не. Не, не краката. Какво каза на огледалото преди да тръгнеш насам? Не го видях огледалото. Че е хубаво. Кое е най-голямото ти изкушение? Шоколад. Удоволствията. Имаш ли татуировка? Не. Не. А обица? Да, две. На ушите. Много са. Кога размерът има значение? Кой размер? Това е просто ти казвам. Колко ти стига? Не малко. От кое? От яденето не ми стига определено. Правиш ли неприлични предложения? Не. Избягвам. Как звучат те? Бе, така ги избягвам, че не ги казвам. Не, никога не съм си представил, защото никога няма да направя. Не, всъщност никога не казвам никога, но не знам. Как флиртуваш? С поглед. Ми с поглед. Колко е 7 по 8? 56. Оле-ле, 26, не. Къде би си сложила силикон? В устата. Навсякъде. Кое ти е любимото фолк парче? На Анелия. Не обичам фолк. Какво можеш да готвиш наистина добре? Ми май беше картоф на ефния. Много добри тефтета, най-добри тефтета. От кое животно пищиш? От животно, от ягуар. Котките макар да пиши, обожавам котки, пласти. Страхуват ли се мъжете от теб? Може би да. Някой. Коя е най-зле пеещата певица? Е, това би било гадно. Много съм. А коя е най-добрата певица? Ами много харесвам как пее Lady B. Може би Уитни Хюстън. Сергей Станишев или Емил Кошлуков? Емил Кошлуков. Емил Кошлуков. За какво си мислиш под душа? О, за нови неща. Измислям нови танци. Какво не би направила за нищо на света? Да се самоубия. Компромис със себе си. Какво е по-важно от популярността? Всичко. Истинската любов. Влюбена ли си в момента? Да. Да. От какви мъже ти умекват коленете? Мъжествен. От интелектуал. Кой ще е принцът, ако ти си пепеляшка? Звяра. Гаджето. От красавиците звяра. Пушила ли си трева? Не. Да. Гадже рапър или гадже рокаджия? Рапър. Нито едното, нито другото. Досадно нещо ли е секса? Не. Да. Сваляла ли те е жена? Да. Много. С кой певец би си легнала веднага? Не си падам по пръсти. Не се същам такъв. Какво по себе си би ремонтирала? Нищо. Да ти направя ли списък или... На какъв продукт би станала рекламно лице? За коса. На протеини. Кога ти парат задръжките? Мислят втората чаша мартини. Нямам никакви задръжки. За какво би използвала твоя двойница? Не бих искала да имам двойница. Зад някакви трудни моменти. Измялкай. Няма.